съм съжалява за нещата, които извършвам, Бог е готов да помогне на човек. Но не да се оправдаеме, да кажат, тя ме нарани и аз за това така постъпих. Бог е непроменим в характера си, не е като човек. Благодаря ти много. Минаваме към заключителни думи. Братя, това, което искате да кажете, кажете го като заключителни думи. Асо, след това Живко, Вале. Бог е непроменим, Бог е любящ, Бог е справедлив. Живко. Миналата седмица разгледахме един урок Бог в Стария Завет и Бог в Новия Завет дали е еднакво ревнив или има разлика. Може ли да кажем, че Бог в Стария Завет е морален? Характера на един човек се определя от неговата моралност. Можем ли да кажем, че Бог в Стария Завет е морален, а в Новия Завет е неморален? В Стария Завет не лъже, в Новия Завет Бог лъже. Не трябва да забравим, че Бог е морален и даде един морален закон, в който се казва не лъжи. И ако ти днес заставаш и казваш, че този морален закон, който определя Божия морален характер, ако ти днес заставаш и казваш, че то не е за мен, то е за евреите, това означава, че ти определяш Бога като променлив. Вие днес казвате, че Бог се разкаива защо създаде човека. Това не е правилно. Бог не се разкаива, защото създаде човека. Има едни действия, както споменаха моите братя, които Бог променя. Божията моралност не се променя, но Божите действия се променят тогава, когато човек се покайва. Тогава има други действия спрямо човека. Но когато Бог не се покайва, действията са непроменливи. И в края на съда всеки ще получи заслуженото. Какво трябва да запомним от този урок? Бог е милостив, пълен с любов, но не трябва да забравим, че е справедлив. И един ден ще бъдем изправени пред Божия съд и на всеки ще се раздава справедливо. Господ да помогне и да благослови. Да бъдем честни хора днес, за да получим справедлива мярка, да бъдем по-добри, по-бавно да се гневим.